Образователен театър и драма като инструмент за улесняване на приобщаването на ромите е пилотен проект на ромската културна програма на Фондация Отворено общество, който те поддържат в 9 страни от Централна и Източна Европа. В България този проект се реализира в село Долни Цибър, област Монтана, от театър Цвете. Проектът е предхождан от проучвателна фаза. Посещаваме няколко ромски общности, но никоя друга не проявява такъв силен афинитет към театъра, както тази в Долни Цибър. Разказват ни за многобройните постановки, които местни актьори поколение след поколение представили в читалището до 1992 година. Съзнаваме проблемите, които може да ни донесе голямата му отдалеченост от София, но възможността селото да си възвърне загубените функции на местен център за театър и разпространителна култура считаме за основателна причина за нашия избор. Когато за първи път отидохме в Долни Цибър, бях изключително впечатлена от мъжкото посрещане на групата ни. Личеше си, че в това село водещите са мъжете. Бяхме посрещнати от кмета, от председателя на читалището, от директора на училището и те бяха изключително загрижени за това какво ще се случва в тяхното село, какво ще правим ние с техните деца. Една от причините за успех беше тази. Успех на проекта беше тази, че съчетахме нашите усилия с усилията на възрастните хора, обграждащи с любов децата си. И техния стремеж, децата им на всяка цена да получат нещо повече, да се обогатят, да научат нови неща, да получат ново възпитание дори чрез театъра. Много дълго говорихме
както с децата, така и с хората от селото, защото всички бяха любопитни да разберат какви сме ние, защо точно сме избрали тяхното село. Много бяха щастливи, че ще имат възможност да работят с професионални актьори. И оттам нататък започна нашата работа с тях. Изпълнението на проекта започва на 12 септември 2011 с 3-дневен тренинг на младите актьори за придобиване на основни театрални умения и изграждане на екип. Така че на първи учебен ден, 15 септември, жителите на селото, дошли да изпратят децата си на училище или да видят нашето кукилно шоу, вече ни поздравяват. Общността знае за нашия проект. На срещата за откриване на проекта ни представят учителите, които ще се включат в неговото изпълнение. Миролюб Димитров, Валентина Асенова и Миглена Ташкова. Те ще продължават работата с децата между нашите визити. Седмица по-късно България е залята от антиромски митинги. Националистическите партии придават етнически краски на едно социално по своята същност недоволство и пълнят с омраза към ромите хиляди юноши. Откриваме приказката Кало Митраш на Мирослав Клима, написана по стари цигански приказки. Един могъщ крал е неизлечимо болен от омраза към циганите, а човешката омраза е най-страшната магия на света. И вълшебство не може да помогне на вкамененото сърце. Безкрайна самота и мрачна пустота. Ако сам не се излекуваш, няма спасение, Ромале. Каква по-актуална история? Тя става база на сценария на нашия спектакъл Най-страшната магия. През ноември-декември в една затоплена класна стая започваме репетициите. Но суровата зима затваря пътищата чак до края на февруари. Нашите прекрасни колеги обаче не допускат децата да забравят ролите си. През февруари всички чакат с нетърпение продължението на приказката. Завръщаме се с декори. От класната стая репетициите се пренасят на сцената на читалището.
През март в спектакъла включваме жива музика – цигулка. Миролюб Димитров свири, а пеят Даниела, Рамона и Антония. През април занасяме костюмите. Генчо Димитров, професионален хореограф и председател на читалището, поставят танците. Пристигат куклите. Добавяме музикално оформление и визуални ефекти. Жителите на Долни Цибър са привлечени от упоритата работа на многобройния екип за създаване на представление за принцеси, змейове и герои с музика, станции и кукли. Репетициите вече протичат пред многобройни зрители. Премиерата на спектакъла "Най-страшната магия" се състоя на 1 май 2012 от 8 часа в препълнената зала на читалище Никола Вапцаров. На сцената са 14 млади актьори на възраст от 10 до 18 години и 4 техни учители – Валентина Асенова, Миролюб Димитров и Ади Димитров, а Миглена Ташкова подкрепя актьорите зад кулисите.